Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? How old are you now? Да, чакай сега. Вили, честит рожден ден! Много се радваме, че днес можем да празнуваме твоя празник, да ти пожелаем от целия екип много здраве на първо място, много усмивки, много настроени, успехи в личен професионален план, да бъдеш обичана, ценена и много любов в твоето семейство. Прекрасни изживявания. Много интересно изненада днес. Благодаря ви. Този скромен Благодаря. подарък от нас. Черпете си. Благодаря.